От тук е началото на къмпинг Агинара Бич. Днес дойдохме в къмпинг Агинара Бич. Той се намира на Пелопонес. Бяхме впечатлени от снимките, които видяхме в интернет с плажа и ето тези палми, които са точно зад мен. Самия плаж има много от тях. Много са красиви, много така критско изглежда. Иначе самия пясък е от ситни и едри камъчета, а във водата има много камъни, морска трева и доста бързо става дълбоко и не подходящо нито за деца, и даже и за възрастни не става общо взето. Иначе самия къмпинг не е лош, с много цветни бунгълца и доста така приятно направен. Всичките бунгълца в къмпинга са много цветни и шарени, много приятни за окото. И изглеждат доста уютни. Да. Самия къмпинг има доста цветя и палми. Много красива градина има, но още на самото начало на къмпинга те посреща с една арка от цветя. На самия плаж има бар, а малко по-навътре в къмпинга има таверна, която ще посетим тази вечер. Ето тук е бара. Местата в къмпинга са много големи, за да е комфортно на гостите, които отсядат в него. Ето това е таверната в къмпинга. Чакай сега, моля те. Време е да си извадим дрехите от пералнята, които се изпраха ние докато вечеряме. Ето най-големите помощници.
След началото на къмпинга има санитарни помещения. След това е ресторанта или таверната. И тук се разделя на няколко алеи с места за паркиране. Къмпинга е сравнително голям и местата са големи и широки. Има много цветя навсякъде. Тази част е почти празно. Покрай самия плаж са бунгалата, които могат да се наемат. Те са много цветни. Всяко едно е бодисано в различен цвят. Като на всеки две алеи има санитарни помещения с обособена кухненска част, където да може да се мият съдовете. Кофе за боклук има на много места. Като при всички санитарни помещения има изхвърляне на химическата тоалетна. Баните с баня с тоалетна. Частта, където да се мият съдове, представлявайте това. Няколко мивки. Няма нищо по-специално за готвене. И ето тук се изхвърля химическата тоалетна. В къмпинга има детска площадка, която за съжаление има само няколко люлки. И вечер няма никакво осветление. Всяка алея с паркоместа има изход за плажа. Плажа с тези палми е много красив. Ето някой иска да закъсва.